Паметник на благодарността за спасяването на шуменските евреи откриха в градската градина. Идеята е на районната организация на евреите Шалом, а автор на паметния знак е скулпторът Бехчет Данаджа. На него е изписана паметната дата 10 март 1943 година. Ние помним. Помним смелостта на редица шуменци, шуменските депутати, Марин Тютюнджиев, който после е осъден на смърт и присъдата му изпълнена. Шуменският депутат доктор Николай Николаев, който също е осъден на смърт, но след това заминава като представител в Швеция и това го спасява. Любен Дюкмеджиев, един много и много малко известен Павел Герджиков, който е роден в Шумен. Спомен за събитието от 1943 година разказа най-възрастният представител на еврейската общност града Нико Майер. Ние в класа бяхме три еврейчета. И не мога да не кажа с вълнение, с благодарност споменът за нашия учител Васил Острев, който мълчаливо ни казваше: не бойте се, деца, аз съм с вас, аз ще ви защитя. А като него имаше десетки други шуменци. На събитието присъстваха представители на местната и областната власт, общественици, представители на арменската общност, граждани.